Намирам се тук в Пикоте, Финландия и разглеждаме ProLite 6 и ProLite 8. Трябва да ви кажа, това е нещо съвсем различно. Първо, изключително лек е. Тежи само 14 кг, което е около 30 паунда, така че практически не тежи нищо. Можете да го използвате легнал или, разбира се, изправен. Интересното е, че има този малък педал вътре и го махате по този начин. Вземате един малък жак, който виждате тук и просто го включвате по този начин. Има батерия вътре тук, която ви дава 20 минути време за работа, а за да се зареди напълно са необходими около час и половина. Така че не забравяйте да си вземете допълнителни батерии, когато правите покупката. Включвате го по този начин и, както виждате тук, има функция за обратно въртене и контрол на скоростта. За да започнете, просто поставяте педала на пода и вуала. Но това, което ми харесва най-много, повече от всичко останало, е системата за управление на вала, защото това е много важно. Както виждате, има тази малка щипка отвътре и просто освобождавате щипката по този начин и изваждате вала. Има едно малко бутонче отвътре тук, което можете да освободите и това вече спира вала да се върти. Така че, когато имате достатъчно изваден вал, можете да предотвратите по-нататъчното му въртене. За да го върнете обратно, просто го бутате по този начин. Всичко се прибира изключително лесно. Закрепете го обратно на мястото му и го сложете във вана, готови за следващата работа. ProLite 6 има вал с диаметър 6 мм, което е 1/4 инчов вал. Общата дължина на този вал е 19 метра, което е 62 фута, докато ProLite 8 има вал с диаметър 8 мм, което е 5/6 инча. Общата използваема дължина е 14 метра, което е 49 фута. Това беше малко информация за серията ProLite. Ако не го виждате на нашия уебсайт, това означава, че имате местен агент и трябва да се обърнете към него, за да го получите оттам. Но ако го виждате на нашия уебсайт, вземете го. Няма да останете разочаровани. Благодарим ви, че гледахте.